Здравейте, уважаеми зрители, на първото издание на едно ново ток-шоу, което стартираме тук на живо от улица Оборище, от нашия магазин за вино Le Petit Cochet. Нямаме работно заглавие на подкаста, но предлагам да го наречем вино от кюше или вино на кюше, вино на кюше. И бързам веднага да ви представя първия ми гост, естествения ми първи събеседник и един от собствениците всъщност на империята Кюше, господин Кънчо Стойчев. Много от вас го познават. Сега ще му дам думата, но преди да му дам думата, само да кажа, че ние сме на живо в магазина, така че ако някой клиент се качи и ме помоли за консултация, ще трябва да те напусна, извинявай, защото хората си купуват вино по всяко време на денонощието, нали, разбираш, ние всъщност за това сме тук. Това е... Ще започна разговора с теб по, може би, най-клиширания и очакван начин, но как стана така, че от политическите коментари и социологическите проучвания направи винарна? Аз изповядвам философията, че повечето неща, да не кажа всичките в живота, са случайност. Сега да, знам, че има удобна гледна точка, от която някои хора си представят, че те извайват света и те го създават. Очевидната истина е, че света нас ни прави и той ни поставя в различни ситуации. Вино пие, както се казва, от малък. Колко малък? От младежки години. Сега наистина по това време винокултурата не беше чак толкова развита. Слава Богу, в последните 10 години смея да твърда, че в България се зароди винокултура и не само винокултура, и производство отново се възражда. Миналото имаше сериозно производство, но култура винена нямаше сериозна. Стана случайно, тъй като реших да си сменя начина на живот, защото човек с възрастта има два избора, които трябва да направи. Единият е да мине на хапчета и лекарства, другият да си смени начин на живот. Аз избрах да си смена начин на живот. Той е по-добри, отколкото хапчетата и лекарствата. И отидох на поредната си вътрешна имиграция, го наричам аз това, на поредното си село, на юг, в района на Мелник, съвсем близко. Там направих една къща имение в началото как да живея, но понеже не мога да стоя без работа, реших да засъдя малко лозя, да направя малко вино и така по-малко влязах с двата крака в света на виното. Всъщност разбрах, че става дума за цял свят и всъщност разбрах, че има толкова много да се учи, че цял един живот няма да стигне човек да го учи. Малко хора така познават Кънчо Стойчев винаря. Аз имах удоволствието всъщност чрез виното да те опозная, но пак да попитам, може би, понеже си една идея, да кажем, по-възрастен от мен, какъв ти е споменът наистина за виното преди 10 ноември? Защото аз нямам такъв и някакси много малко се говори за този период в винената история на България, въобще в индустрията на България. Ние познаваме сегашното виноделие. България е класическа винена страна. Сега може да се спори да не става дума за България и не става дума за територията, по-скоро става дума територията, която България обитава. Едно от най-винените места в света, с което можем да се гордеем. Бегал прочит и поглед на историята, достъпната информация показва, че виното, което е доказано, че идва нас от изтока, главно става дума за Персия. Сега нашите симпатични братя грузинците, така те твърдят, че са го едва ли не измислили и целия свят. Да, истината е, че виното е минало през Грузия, това е пътя от изток. Важното е къде стъпва в Европа за първи път, то стъпва в Тракия. Това, което тогава се нарича Тракия, което се обитава от тракийски племена предимно и са най-различни
други племена, защото знаем, че имаме щастието. Щастието сме на най-големия Кръстопът. Това е кръстопътът между Изток и Запада, по-голям кръстопът и нямало в човешката история. Затова ни е толкова интересна и смешна съдбата. Виното стъпва именно по тези места, условно аз казвам около Мелник, разбира се, нещата не трябва да се възприемат буквално, но в тази част на България, която ние наричаме Тракия, долина на Струма, чисто физически път е бил такъв. Интересна промяна претърпява виното, знаем, че то тогава идва като сладко вино, като сладка напитка. Изглежда смяната на климата, на климатичните особености, те не са били такива, които сега не трябва да се правим илюзии, говорим за период преди 5000 години, така че климата кратко се е сменил, без никой да се бори с климата тогава, слава Богу, както и ние днес сега се напъваме да правим глупости. То е станало вече виното по тези зими започва да бъде не сладко, такова каквото не точно, но по-скоро по-близко ни това, което познаваме. И оттам нататък вече то тръгва и към, разбира се, това, което сега наричаме Гърция, тогава то не се нарича Гърция, точно без да обиждам гърците, към това, което сега наричаме Италия, което по никакъв начин не се е наричало Италия. Думата Италия е нещо много, много отскоро. Това е едно обединение от 200 години. Да, 19 век. Докато думата България все пак е наистина като територия обозначена държавна е повече от 13 века. Така че вино има от тогава, от тези зими, 5000 години. Също така кратка историческа справка казва, че на тези земи никога не се е преставало да се отглежда вино и на въпроса къде се отглежда вино в България, отговор е много лесен. Навсякъде. Просто вино се отглежда наистина навсякъде, така както и ракия се прави навсякъде, те са свързани процесите. И буквално вземе човек картата с винарните в България, ще види, че тя е плътно покрита, а пък просто ако вземе картата на българските домове, ще види, че почти няма топ, който да няма вино. Сега, дали ни възприемат нас като винена дестинация, винена страна, понеже заговорихме за онези времена. Да, в онези времена, при 10 ноември, виното беше държавна политика и от известните винпроми, винзаводи. И България достигна много завидно челно място по износ на вино в Европа. 90-те години номер 4. 90-те номер 4, аз говоря преди 90-те години. България не е напускала и в момента не напуска десятката в Европа. Ние сме в десятката в Европа. Но някак си това не е известен факт навън. Това, което аз наблюдавам в последните години, 10 години, откакто има повишен интерес, виждам, че се правят все повече и повече инвестиции, че се обръща все повече внимание на качеството, че се привличат компетентни чуждестранни консултанти, че се възстановяват земеделски традиции. За съжаление, както повечето неща, в България ние разрушихме и тази индустрия. В България имаше няколко развойни бази, където се селектират сортове, да. Точно. За хората ще кажа, че селекцията на един сорт е нещо много дълго. Това не е от днес казват или от тази година. Десетилетия понякога. Да селектираш сорт са десетилетия. Мярката е десетилетия вярната, някога 2, някога даже до 3 десетилетия се отиват. Защото такъв е природният цикъл и начина на експериментиране, на съчетаване на лозя, на проби. Наблюдения, разбира се. Тя трябва да изкара това, което си направил като вид, да изкара първа младост да мине 3 години, после да мине 7 години, после да мине 12 години. Има си цикли в прането и кое се счита за грозде, което е в оптимално състояние. Така че е дълъг процес, но това, което исках да кажа, че за съжаление цялостната документация, всичко това, което е правено е разрушено, изчезнало с много малки изключения. Тоест една огромна работа, която е била извършена в България от българската държава по разработка на софтове, за съжаление не можем да я възстановим. Останали са няколко сорта, които знаят, че са българска заслуга, но истината е, че това, което се е работило, говорим не за тези няколко сорта,
за десетки и десетки доста успешни разработки. Има все още едно място в България, около Пазарджик, където се пазят много от сортовете и се пазят много от, има даже и бутилки се пазят, но като цяло сме съсипали. Да, това са така наречените опитни станции и действително това, което казваш за дългия процес по развойната дейност, който действително е отнемал и ресурс, времеви, въобще финансов и всякакъв, е загубено, но като че ли някакси имам усещането, поправим ако бъркам, че тогава се е залагало все пак повече на количеството, отколкото на качеството. И всичко, което се е правило като разработки, като формировка на лозята, този аспект е било предвидено да послужи точно за това, да се изведе количество на сметка все пак на качеството. Докато сега като че ли все пак са обърнати нещата в модерното винарство. Не е ли? Има го елемента за количеството, защото знаем какво беше и разпределението на производствените функции в бившия социалистически лагер. До голяма степен България поемаше тези количества. Говорим не само за Съветския съюз, говорим за по-северни територии, като Полша беше много популярно, много износ имаше. Тоест гонеха се квоти и количества, които да могат да се изнесат. Но се работеше и сериозно, значи развиваха се специалисти. Ние в България имаше много сериозна научна база в областта на селското стопанство, нещо, което сега много бавно възстановяваме. Така че, да, по това време България не е работила за износ на Запад, но то какво ли можехме да изнасяме на Запад, почти нищо не се изнасяше. Работеше се вътрешно в тази система, в която беше тогава създадена. И 90-та година наистина знаем, че имаше така пробиви на пазара. Най-известният пробив е в Англия. Точно така, да. Всякъде. Помня, хората, които го направиха, Рози Георгиева, Маргарит, Пламен Грозданов, хората, които направиха този пробив в Лондон, но така или иначе след това не успяха да удържат качеството в увеличаване на по-голямото търсене и беше допуснат спад, след което голям пробив аз не съм видял на български вина, независимо от това, че все по-често тук и там се появяват български вина, но в спорадично. Много спорадично. Наскоро бях в Лондон и просто се потресох, като видях какъв успех са направили ливанските вина. В момента Ливан е топ в пъбовете, където. И как е възможно? Защото е екзотично, защото... Много качествени вина. Аз не знаех, но се запознах и с това, значи честно се оказа, че има израелски вина, които са също много качествени. Всичките и ливанските, израелските са от долината Бека, известната, където климатичните условия го позволяват. Но наистина има нещо като тренд, като мода и насякъде има ливански вина. Добро качество, много добро. Виж сега, понеже Лондон наистина винаги е било някакси мерило за трендовете, за модерните вина, искам само да ти кажа, че 90-те години, когато България действително прави този голям пробив, това съвпада с разрухата тук въобще на цялата система. И в същото време се явяват новите играчи. Чили, Аржентина и най-вече Австралия. Защо го казвам? Защото Австралия тогава всъщност съвсем систематично, след близо 20 годишни усилия и централизирана държавна политика, която действително следва стъпка по стъпка, това е 20 годишен план, може да се представиш, навлиза масирано на европейския пазар. Къде България ще издържи на такава конкуренция? Това е една от причините, поне това, което аз съм чела за този период. България има дадености в момента да издържи на такава и на по-голяма конкуренция, стига да имаме държава. За съжаление, държава нямаме. Виното е продукт, който е пряко свързан с държавата, което
се произвежда по същия начин и с туризма. Където и да отидеш, се казва в коя страна е. Първият въпрос за виното е от коя страна е. Значи това са виното и туризма са етикети на държавата и всъщност те са и огледала на това доколко има държава и държавност на дадена територия. У нас е много занижена държавността и е проблем. Така че това, което колегите и ние се опитваме да правим цял подвиг, защото ние го правим въпреки нашата държава. А не с нея. С нея, да. Която нашата държава, колкото и да се опитваме да я убедим, че това е от ключовите елементи на имиджа на една страна и че виното много може да оправим имиджа на страната, както исторично между другото. За съжаление няма никой, който да се интересува в момента от тази българска политическа класа, която от всичко много се интересува, но не от това, че е българска. Ето, например, усилията на Зорница Family Estate, вашия естейт, то в долината на Струма, са много показателни. Това без никакво съмнение може би е най-луксозното изпълнение в бутиковото хотелиерство и в областта на бутиковото земеделие изобщо. Цяло стопанство с много прецизно разпределени функции, включително и мандра направихте наскоро. Ще ни разкажеш малко повече за това, но какви са основните ви клиенти? Българи ли са или идват и чужденци при вас? Нашето производство не е даже и малко и микро. Нашето е едно производство. Става дума за 20 000 бутилки годишно, като ние не се стремим да увеличаваме производството и няма да увеличаваме производството. По-скоро това е един маркер за нашето имение, един от многото маркери за нашето имение, наред с стопанство, с животновъдство, с производство на много особени редки сирена и така нататък, и артишок и какво ли не още. В този смисъл ние не продаваме масово, ние основните ни продажби са на место. Така че публиката, която го купува, е публиката, която посещава имението и това вино може да се купи само там и в София, в Le Petit Cuchet. За тези, които го харесват, могат тук да го намерят. Ние не използваме дистрибуторски фирми, ние не разпространяваме по търговска мрежа. Да, в някои от най-добрите ресторанти в България и в света ние разпространяваме количества, които по-скоро са от 100 бутилки до 100 бутилки. 7-8 кашона. Продаваме, пак казва, по линия на нашето членство в веригата Релешето, най-луксозната и престижна верига в областта на туризма, но и най-голямото средоточие на Мишелин звезди в света. От 550 проплатика в света на Релешето имаме 380 звезди Мишелин, значи повече от всеки втори ресторант в Релешето е мишелински ресторант. И това е начин ние с нашите колеги да имаме възможност да предлагаме и нашия така твърдо ограничен етикет като количество. Ето точно това е контрапункта на количеството за сметка на качеството. Така е, действително вината на Зорница са много лимитирани като производство и все пак не си ли изкушен поне малко да вдигнеш производство, защото това автоматично ще подобри, как да кажа, цялостния финансов резултат? Аз не мисля, че ще подобри финансовия резултат, тъй като по-масово става едно нещо. Да, неговата производствена цена вероятно пада, но пада и ценителската цена и ценителската цена пада многократно повече отколкото производствената цена, тъй като производствената цена има един лимит, който може да пада, тя не може безкрайно да пада, докато не е така с ценителската страна. Ние предпочитаме да правим много ограничено количество вино, много лимитирани серии при нас, много дълга серия от 1500 бутилки, те серия от 1000 серии.
Те са рядки. Дето се казва, вие с една компания ще си я... Това прави разликата на това, което привеждаме. При нас целият процес е ръчен. Аз за това казвам, че моето винарство изцяло се базира на изкуствен интелект, защото целият процес е ръчен. От бране, поддръжка, всичко, което е на полето, до бутилиране, етикиране, слагане на восък, на тапа, всичко е ръчно и всичко е много внимателно претеглено и преценено. Тоест, никога не мислим за това да направим 2 бутилки повече, по-добре да са 2 бутилки по-малко, но тези, които ги направим, да са по-добри. Това е нещо, може само да защити цената, само такъв един подход. Да, не продаваме ефтино и не искаме да продаваме ефтино, а тръгваме да увеличаваме количествата, човек независимо неизбежно ще трябва да тръгне по дистрибуторски канали, където вече всъщност производителят започва да работи за търговеца и обикновено производителят печели много от търговеца. Да, това е една интересна тема и както обичам да казвам, една съвсем друга игра, на която няма така да се спираме. По-скоро ми се иска да поговорим малко за вкуса на Зорница вината, с който аз се запознах също наскоро. Честно казано, не ги бях дегустирала и вярвам, че ще бъде любопитно да ми кажеш защо така този облик на по-млади, по-плодови, по-свежи вина е това, с което аз поне свързвам вкусовата част на Зорница вината. Света на виното е толкова богат и толкова безкрайен поради една проста причина. Виното зависи от този, който го прави, всъщност който на финала взима финалното решение и неизбежно вкусовите качества, разбирането на този човек за виното се пренасят в бутилката, в продукта. То затова и това всичко разнообразие. Просто ушким един и същи сорт, ушким един и същи теруар, пък виното различно, просто защото са го правили различни хора. Да, разбира се, че има определен набор от общи правила, които всички трябва да следват, за да може продукта да се нарече вино, да не е съвсем измишлетина, има си такива правила. Но оттам нататък има много голяма свобода на избор на това, което се казва winemaker или как да го кажа, винопроизводител, на български даже точно winemaker, не се сеща. Винар може би, ама winemaker, нека да се придържаме към winemaker. Не, винар, всъщност това е човека, който всъщност има накрая решението. Да. Слагаме бутилка, не го слагаме или го слагаме по един какъв си начин. Сега, оттам нататък, естествено се пренесли някакви мои разбирания за виното. Първо, моите разбирания са свързани по-скоро с това, което в винения свят се нарича Стария свят, а не новия свят. В Стария свят водещето винаги е теруара, винаги е района и повечето производители класически в Стария свят добри вина, още от етикета ще видите, че водещото е именно теруара и района, докато в новия свят, ако видите 2 пападелчета, 3 котенца и така нататък по етикетите, най-вероятно това е нов свят. Така че цялата стилистика, целият външен вид на виното на Зорница изповядва това, което наричаме Стария свят. След което другите особености в винопроизводство, те са в няколко групи. Едното е начин глеждане, защото ключовото е какво си отгледал, после е важен процесът, но ако си отгледал лошо, няма как да получиш лошо и добро. Минимално намеса в природния процес, аз изповядвам такава философия. Ние не поливаме нашите розови насъждения, с изключение на първите 2 години, които са необходими, за да се развие коренна система, но в първите 5-3 години знаем, че не се прави вино. Смисъл, виното започва от 4-та година нататък и се счита, че след 7-та вече започва 7-та-8-та да влиза в някакъв тип зрялост. Освен внимателното работа на розовите насъждения, никакво използване на торове, нулево използване на торове, използват
листа защита, която не се трансформира в плода. Сега всички тези, които разказват басните за биопроизводството и че няма нужда от листна защита, виждаме, че минаха достатъчно години и опита вече показа, че това са измишлетини и мода, която даже не може да бие. Именно листът прави зърно. Значи, розето без листа. И ако ти е болен лозовия лист, също да се популярира и броя на листата, знаем с... Да. Зелената резидба. Бива да пада на чепка под 7-8 броя листа, различни виждания. Да, особено при вас на юг със сигурност ще ви трябва повече. Максимално съобразяване с теруара. В случая в Мелнишкия район теруара е не просто уникален, той е един от най-хубавите теруари в целия свят. Но смея да твърда, че в много отношения е по-добър даже от аналогичен теруар. Крона, също имаме река Струма, много пясъчни почви, много ситве пясък памятник, което дава възможност за много сериозна експанзия на кореновата система, за достигане на дълбочини от много метри надолу и над 10 метра на корен от метра нататък лъбици на лозята, което там с този прекрасен, много топъл климат пък осигурява необходимата влажност. На 10 метра долу има влага постоянно. Има с какво да се храни. Така че ние не поливаме, не търсиме качество, правим зелена резидба, което значи, че в определен момент, когато се е сформирал оборота, се подбират и се оставят най-малките чепки. По този начин натоварването на самото растение е друго и се концентрира цялото растение в производството на 2 чепки, на 4-5. Оттам нататък най-важното и най-ценното, което ние правим, и това може да го направи само в малка винарна. Ние можем да си позволим лукса да бенефицираме ред по ред от един блок, да речем сира, не да го берем на цяло и да го винифицираме, па да го берем на 3 пъти, на 4 пъти, на колкото пъти. Предимството да си малък. Да, защото това е голяма винарна, където се работи с малкия съд е 30 тона, няма как да се експериментира. То няма как и логистично да се организира по този начин брането, защото там са други правилата на бране и така нататък. Докато ние можем да си бенефицираме по отделни блокове и по отделни редове, ако искаме. Какво дава това на виното? Всяко вино има една зрелост, всяко грозде една зрелост, която трябва да се набере и вече да се бенефицира. Но в този топ форма време, когато трябва да се обере, да се достигне до тази зрялост, много често се губят други неща. Няма идеален свят. Губи се киселеност по пътя, за да се достигне, пък да се трансформира в захарност и много други елементи. Но когато човек може да си позволи да бенефицира на различни фази, това му дава безкрайни възможности след това вече при бенефициран, да речем също на тази сира, в, да речем, 4 или на различно не, имаш безкрайни възможности да съчетаеш. Да постигнеш един устойчив резултат. Тоест, другото, което ни отличава е, че максимално оставяме процеса да си е природен. Тоест, примерно, и червеното вино не използваме охладителни системи, при бялото се използват, но там е неминуемо. Докато при червеното ние изобщо не работим с охладителни системи, каквото свърши слънцето, естествено, клима е достатъчно. След което много внимателно работим с дъба. Аз съм принципен противник на удъбяване виното и все още срещам и колеги и специалисти, които казват, това е 36 месеца и най-разни такива неща. Ние не ползваме повече от 6 месеца максимално, да не говоря, че имаме редица сортове, които просто не минават през дъб. Изобщо. За мен дъба е начин да направиш виното удобно за супермаркета, защото масовият потребител
има илюзията, че иска да си купи същото вино, което си купил миналата година, защото много му харесало, а то такова не съществува. Вино миналата година няма, такова не съществува. Виното е различно всеки сезон, защото просто е различна и всичко е различно. И затова имаме рейтинг на реколти. Докато да помага, като пи да сложи за 24 месеца виноград, значи ти ще получиш така един зоблен вкус, силен като на канела. Ще ти се струва, че пиеш същото, но то всъщност пиеш дъба. Понеже ти направи препратката към Рона, и това е много интересно, защото някакси долината на Струма все я спрягат с Тоскана, но тя като че ли наистина повече напомня точно Южна Франция и подолното течение конкретно на реката Рона, където типичните сортове са Сира, Гренаж, Марселан, Морведър, нещо, което при вас действително вирее и процъфтява и изглежда по-добре, така ще го кажа, поне моето лично мнение е такова, изглеждат по-добре от традиционните бордо сортове. Има ли такова нещо? Има. Не мога да кажа точната съвстопанска причина, но традиционното бордо, което си е мерлото, двата ми да каберне, това каберне Совиньон, получават се, но малко по-трудно се получават и не с еднаква успеваемост всяка година. Малко по-капризно се държат в този климат. Пак казвам, не съм специалист агроном, за да мога да дам точната диагноза, но мога да го констатирам така просто на око. Но когато пък се получат, когато стане Каберне Франк, то става невероятно. Точно така, от година до година няма... Скоро бих казал, че така цикъла е на 3 години веднъж става невероятно. Докато ронските сортове... Ронските сортове върват много по-добре. Особено Марселана, особено Гренажа. Пети Вердото върви много добре. Пети Вердо също класически, независимо, че Пети Вердото влиза в микса на бордо блендовете. Той е невероятно много вино и за сингъл употреба, за чиста употреба. Всъщност всичките са. И любимката на народа Сира, да не я забравяме. Сира също аз много харесвам, затова и половината от насъжденията са, близо 50% са Сира. И вече производните от сирата, но също така правим и бордо блендове и се получава. И сега така съвсем естествения въпрос. Долината на Струма се свързва с сорта Мелник. Да, това е уникалният сорт, който само там. Да, и всъщност вие винифицирате ли Мелник или не? Това не става някакси много ясно. Задължително е да се гледат мести, сортове да се отглеждат. Класическата е късната мелнишка козета, старата, която се нарича късна, тъй като обикновено дава зрялост след всички останали. Сега някои говорят за това, че са е брали ноември, може би има такива случаи, но във всички случаи говорим по-скоро за края на октомври, когато отдавна е приключила гроздодера. То е достатъчно късно. Да, той е достатъчно късно. Някой път, зависи от годината, може да отиде в началото на ноември. Наистина уникален сорт, който също не бих казал, че има година еднаква с друга година. Има години, които се получава невероятно. В други години не е точно така. Това е сорт, който пряка родствена връзка има с Пино Нуар. Съответно характеристики близки до Пино Нуар, цвят по-прозрачен, по-вещ и с относително по-малък захарники и стигат. Но има също така и това, което се нарича ранна мелнишка лоза, която е най-популярният и успешен хибрид. Мелник 55, наистина много успешен хибрид.
който дава обратно така по-плътно, по-тежко вино. Мелнишкото вино има огромен потенциал. И аз така смятам, да. Огромен потенциал. В долината на река Струма те са червените вина само от век от седемични. Широка мелнишка лоза и има струмски руби и Мелнишки руби, да, който се различава от, да речем, Пловдив, Пазарджик. Рубина, който е хибрид на Небиола и Сира, искаш да кажеш. По-различен е рубина. Също се получават труд. Няма някой, който да ви каже, че всяка година рубина му е добър или че всяка година мелнишката Да. добра, но получили се пък се получава невероятен резултат. Смятам, че това е нещо задължително, наистина, както ти каза, за всеки производител от региона. Въобще не избягвам тук патриотичния възторг, просто нашите местни сортове са това, което ще ни бъде визитната картичка. От тук нататък, ако ще градим идентичност, нали, пред света, Трябва държава. Компетишън, как е на български? Конкуренцията на останалия винен свят. Трябва ли държава, защото сега се сещам, като говорим, трябва ли държава, която да забрани продажбата на вина под масови бутилки? Точно така. Местната власт няма да го направи. Говорил съм 1000 пъти, но местната власт е въвлечена в изборен процес и тя не може да посегне на нито един главател. Там гледат всички да са доволни. Не може винена страна, примерно във Франция това е невъзможно. Да не говоря, трябва да се сложи регламентация и регулация на централно ниво. И читално толкова пък струва на държавата, на тези много малки производители и да им подари бутилките или да им даде субсидии за бутилките, но всичко да е в стъкло, всичко да е качествено направено. Идват чужденци страшно много в район известен с виното. В момента, в който видиш на 45 градуса на капака на слънце, на капака на Москвич, да. Някакси не ти си иска да бъдеш този винен район. Не само заради това, това изобщо излиза от регламента, както ти казваш, това е... То не е допустимо от много гледни точки, но ако искаме България да добие по-плътен образ на винена територия, каквато ние сме, трябва не елисти от държавата, трябва регламентация, която гарантира, че няма да са съвсем самоделки. Има най-различни механизми за влияние, така да се каже, върху производителите. Аз ще ти дам пример с съседна Северна Македония, които преди 2 години стартираха програма, техният земеделски министър стартира програма. На всеки регистриран нов винопроизводител дават 10 000 евро. Сега много ли са, малко ли са, всеки си преценя, нали? Всеки сам си преценя, както сега е много модерно да се казва. Обаче, всъщност това е начинът да изкараш на свето от тези хора с пластмасовите бутилки по колите, защото те се регистрират и вече имат официална дейност, разбираш? Има начини, стига да има държава, има начини, които няма да пречат на хората. Да, именно. Ще подобрят образа на страната. Именно, но пак зачестваме тук теми, от които се опитвам да те извадя. Така че нека да отидем при селското стопанство. Но ти наистина като един абсолютно типичен градски човек се оказа в село Зорница, правейки мед, вино, сладка и какво ли още не. Разкажи малко и за фермата. Тя също, както виното, започна на шега с идеята семейството да се храни с чисти продукти. Аз съм правил такива експерименти в миналото, не в този район, в друг район, и съм установил от собствен опит, че консумацията на чист продукт, на чиста храна, разликата от земята до небето и разликата в енергията, която човек получава. За съжаление, живеем в време, в което в супермаркетите, даже в най-скъпите щандове, нещата са масови, не са наред и не са чисти. Няма какво да се лъжим.
всеки, който е гледал животни и знае какво е пресно месо, той знае, че то не е червено. Първото, че то не е червено. От витрините ни гледат едни червени, прекрасни такива червено-розови неща, които да обясняваме. И така е с всичката продукция. И започнах на шега така по малко, айде сега малко яйца, малко месо, айде прасенце, айде крава, айде да направим мляко, айде да направим сирене и така се стигна до крави, до 20 на овце, 20 на кози, 20 на сърни и да не избирявам, защото се страшва много. Цяла зоологическа градина. Вече да, наистина. Зоологическа градина, което е голямо предимство там в този район, тъй като районът е топъл, което означава, че пашата е възможно целогодишно. Това не е като балканските райони, където зимата животните са вътре, хранят се, защото навън е сняг и така нататък. Сняг в този район няма, животните свободно пасат. Територията, която имаме достатъчно за много животни, много е важно животните да си щият на своите територии и от гледна точка на болести, от гледна точка да знаеш какво консумират. Много е важно за тези животни да максимално да им се произвежда храната, да се знае какво е. Т.е. човек просто да е насъдил съответните неща, за да може да ги гледа с нещо, което знае какво е, защото тези смеси се взимат и продават, често човек не знае произхода на съответното растение, най-вероятно най-често то е с предостатъчно торове вътре в него, което се отразява специално, когато говорим за мляко и месо, се отразява безспорно. И тази чистота, стремеж към от една страна човек сам да си прави всичко, пък от друга страна да е чисто, доведе до тази, пак казвам, микроферма, но доведе до появата на пчели. Говорим за 20 кошера, не говорим за 300 кг мед, но поне човек знае какво консумира. Че е истински, да. Так. Смяташ ли се за щастлив човек? Не за успял човек, аз те питам, щастлив ли си? Това е нещо категория изцяло вътрешна. И тук мога да цитирам само единствения компетентен човек. Въпросът се казва Козлов, който казва, ако искаш да бъдеш щастлив, бъди. Нищо по-умно от това не съм чувал и изповядва тази философия. Никой не може да направи щастлив. Освен човек себе си може да направи щастлив, стига да знае какво иска, стига да знае какво може да постига. Много ти благодаря за този разговор, а на вас желая здраве, просперитет и дълъг живот. И ни гледайте следващия път, за да видите кой ще бъде следващия ни събеседник.